царица на плажовете. Я, какво да ти наумила? Каква царица искаш да станеш? Нали съм първата показателката. Виж, на първо място са ми сложили, а теб те няма, защото си последна. Какво значение коя да стъпка, коя последна? Всички букви са равни като думите. Една буква само да носи ученика, ще му бъде цял живот. И в писането, и в четенето. Ама децата вече са тук. Май започва тяхното тържество. Шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. Насмешка казва тези първи клас, не могат да четат, да само сричат. Така ще бъде новата срок и ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок, учете не от нас, да получават, казваме с пълен глас. Хубаво е първи клас, всяко нещо знае прекрасно, се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С смешка казва тези първи клас, не могат да четат, да само сричат. Когато часове растем, растем и радостното помежду ни. Заедно се учим всеки ден, от думите направим думи. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо знае прекрасно, се нарича първокласно. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо знае прекрасно, се нарича първокласно. Първокласно! Хей! Добре дошли, ви скъпи майки и бащи. В училището празник има в този ден. Ще ви покажем как свободно учим и четем. Всички букви зная, мога да чета. Имам си прозорче чуно към света. Не само програмутни, но само за шатарче. Танцуваме, пеем песни и рисуваме. Просто сме страхотни. Започва нашето тържество. Добре дошли, били родители, скъпи гости. Момент само. Чувате ли звънчето бие, с какво нетърпение го очакваме? Колко радостни бяхме, когато ни призова в училищния двор за първи път. Ето го и него, родното звънче. Ти ни призова за първи път в класната стая. От тогава си наш неразделен друга. Не беше отдавна, само преди 7 месеца ние прекрачихме прага на родното училище. Помня първата ни среща, помня първия ни час беше есенно горещо, се вълнувах с вас. Бе тиха есен и капеха листата отвън. Звънчето пееше със ясен глас, а ние влязохме за първи път в клас и мислехме си дали ще се науча да чета. Всеки път, когато ни повикаш в училище, знаем, че твоят глас ни обещава интересни часове, в които ще да срещнем с нови герои, ще научим хубави песни. Ние наистина станахме приятели и деца и още много години ще бъдем заедно. Но кой беше заедно с вас от началото на учебната година?
година. Буквата сега се знаят. Колко обични изглежда всяка буква, всеки нов урок. Той ни отвори очите за книгите. Без него нямаше да се научим да четем и пишем така бързо и лесно. И пишехме внимателно и бавно в час. От вчера по-добре. Задачите ту лесни, ту трудни. Решавахме задружно и на глас. И стихчета и приказчици чуни се учехме да сричаме в клас. И ето вече сме грамотни. Всички букви знам. И с буквите умеем да играем. Деца, радвам се, че сме отново заедно на този празник. През септември с трепет очаквах да разлистите моите странички. Мечтях за часовете, с които ще съм с вас. Това бяха наистина вълнуващи мигове. Сега е пролет, вече ме изучихте. И съм малко самотен без вас, но още съм щастлив. Нищо, че съм покъсан и вмачкан. Разтварям на шарените си странички и потъвам в най-хубавите спомени от моя живот. Азбуката хубавица е приседнала с буквара. Отвори и погледни, свят да ти се завърти. Букви малки и големи са изплели златни мрежи, ако в тях попаднеш ти, кой ще те освободи? Грабвай бързо химикалка в тази весела игра и старателно повтаряй буквите от А до Я. Аз съм азбуката твоя, имам 30 лица. Буквите ми, щом знаеш, теб не мога да чета. Книжки весели, добринки, пълни с приказки, с картинки, за принцеси и царици, за бедняци и грозници. Аз съм азбуката твоя, имам 30 деца. Буквите ми, ако всички се научат, след да мога да чета. Буквите са онези вълшебници, които съставят приказките. Техният свят са пъстоцветните книжки, пълни с приказни герои. Книжки, шарени гори, книжки, чудна хубавици. Право ли ви каза татко, че разказваш много сладко? Вярно ли е, че за мече, за вълка и за овеч и за лиса, дето демо знаеш приказки и вълшебни? Зная повече от 300, стига да ме пазиш чиста. Аз ще ти разкажеш всичките, ще те хвана за ръчички. И ще тръгнем с тебе двете през гори и през морета. Ти си така замуда, че дори не съм обута. Без плато и без обуща, мама вънка не ме пуща. Няма да ти трябва дрежки, шапки и обувки тежки. Ти на столчето седни и от приказни страни тук ще дойдат мили гости, скъпи рокли, фризи прости. Аз ще дойда в тази стая, дали ще ги позная? Каква чудесна книга, гледай, гостите пристигат. А път за болната си баба, ти ме срещна в гората, къщичката аз отидох без покана, знаеш ли после що става? Знам, веднага те познах, но от теб не ме е страх. Здравейте, в гората съм смела и сърцата и доставя ме овеца за шмърчката зла, че била съм най-добра и най-красива на земята. И сега сама в гората срещам в самите джуджета, най-прекрасните момичета. Ти си малката снежанка! Аз съм страшен, най-голям, от Китай дошъл съм сам, от земята си живея огън дишам. Кой се смее, още днес ще ви иззема, съм страшен звер голям. Първо ще си хапна нея, но познайте ли кой съм, ще изчезна и го знам, щом звънчета чуя там, тъй че ако би е мила. Ти си страшната Годзила! Има и герои, и още пригодното ми страна, и притягва той днес. Днес всяко дете само ако не чете. Книжка, шарени картинки, книжка, чудна хубавици. Обуваме за ръцете и да тръгнем с тебе двамата, поплатете непознати при герои хвърбовати. Искам да науча всичко още за света. Извинете, ма да почнем да чета. Свили гласни са гласни, скъпи буквички добри и за часове прекрасни да с буквички игри. Буквички нови познати, азбука тройно ръце. Слънчите двамата братя, моите малки ръце. Сложиха двамата братя
Аз съм Гого, ти си Мило, всеки ще измисля думи. Думи са бе за всички, букви весели добрички. Който много думи знае, другите ще надиграе. С буква А започва аз, а втори раз, ти да продължи, други думи са кажи. С Б измислих баба, баб, барби, бръмба, ризбук, все. Думичките ми са 5, сега е твоя ред. Влак, вода, велите, млади, Вики, влак, велосипед. Тези думи с бълги казах ти, отново си наред. Изреждам от превара, добри огонен сагар, Георги гъб, че глава ти играеш след това. Думи да кои са те, дядо Диня, дом, дете, Лебеланко, дрехи, ден. Хайде, ти диктувай смело. Думите измислям вече, ще охаря си реч. И Елена даже знам, продължи след мене сам. Жаба за горална жица, жега жал, наша птица, трон кружат и измисли думи жал. С буква за смена закуска, зай вкусно зеле хруска, зрели, зарзали вдори, ти започвай раз, два, три. Думи си измислих 3. Иван, Ирка и Игри. А Иван много ред, кой ще продължи след мен? Скъй измисли колело, колко лесничко било, къй си кончи козунак, спирам тука, почвай пак. Лампа, люля, килия, лиза, лайкочка, валели, стоп, колко думи звънат, ти са 7. Аз пък знам, то майка кръвна, ще загари, яка ще не действа пак. Буква мама, ямба, Лечо, мечко, иска пак. Барто и Мишока, плак, мажът миро, мармалат, върху мехия мукет, почвай пак из твоя ред. Пак е време за обяд, искам мокри шоколад, хлопък сок за лято, но лето ръковки с оцет. Аз сега ще не ям, думи своя измисляй сам. Загъжа, почва под картина, Павлина, Перелина, първокласна, успешни храм, знае прав, пържалка хлам. Сра измислих и барамо, радио, разходка, рак. Толкова се сетих само, аз завърших, ти си пак. Слънце, слънце, съсед, стол, София, сладолет. Само четвърта са всички думи с буква С, за да продължи виката, казах ги по-нататък. Тодор, телефон, трева, 100 пъти в това, таратор, телечолен, казвай думиста след мен. Чак за лито цветолит, цапам, цопам, най-подив, думички с цънали, хайде бързо измисли. Юни, Юли, Юлян, смею юнак за Вичил, газ, Сил се пише също юг, свърших ти, почни от тук. Стигнахме до Я. Ай, Янка, сякито си спи за сянка. Явор, ягоди яде, свърших майче, хайде де. Свършихме деца, с това живяхме за трудно в първи клас и взехме всичко, що е нужно, другарството ни бе на власт. С буквите се запознахте, които носят мъдростта и с тях като птици полетяхте да познаете света. Богу, бърчко, букварче, ловчич, любим, весело е макар, че трябва да се разделим. С теб научих АБВ-то, тълчуни стъпълца, където науката най-отнените слънца. С Богом! Богом, мъничко, братче! Богом, мило другарче! Колко съм щастлив деца, че сте умнички сега. Аз не съм ви нужен вече и отивам надалече. А при вас ще доведа по-голямата сестра, това е моята другарка, чудо съчетание. Здравейте, деца, много съм щастлива с вас. Мен има много интересни, приказки, разкази, стихотворения и бас. Любовни четете, само така ще порастете. На кукленото царство идеи в края, голяма съм и всички букви зная, на прозореца звездите се нарежат, мълчаливо с почет ме поглеждат, защото след вечеря сядам аз и тихичко си тичам тъй на глас, тогава лампата по-силно бляска, черешата отвън ми ръкопляска, там въгъла самичка, юнила, скъпата ни кукла се свила. А днес е празник светъл и голям, защото всички букви знаят, знаме с усмихнати лица, грамотни 22
за да си свалят реквизита, да подредим фейките и ще седнем.